Ради удоволствие да ви поздравя с песента «Вино пие 50 юнака». Гледам, че тук много вино има. Черпете се и толкова се. Thank you.
слышите, я же сельский двор. Так, чуем мучету цел. Петел, кукошка, квачка с малки пили. Кукошка в семействе. Кукурига най-малко петле. Не може да пее, учи се да пее. Учи се да пее. Като моя колега тук на кавала, те се учат я в училище, пък ми се учихме в гората. Така, като стане вече на 12-13 години, пее да го чуе цялото село. Станал на 25 години кандидат за женитба. Иска се жени. Оженил се. Живял колко живял, станал на 45 години, не му харесва булката. Иска развод. Станал на 50 години. На 60. А, нещо става. Я да видим 70. Изкукурил вече. А това младото петленце с мастатите бие крилото и подканва кокошките. Доволна от живота. Тя мама ме те и пее. Нали? Булката кога ми те е двора? Доброжански ярки. Малките пилите, които са се изкушени на топ, продавайки си писукат. Майка им квачката. Вика ги на агнишко и на червено вино. Търси майка си. Намира, пъха се под крилото на топло и си чурулика. Майка му настъпва по кръчето, без да иска и то. Това е пилишки истории. Сега, какво да измисля, дай че да видя. А, за Байкорио тук. Ели Байкорио? Да. Пак така. Имаш ли бабичка? Не имам бабичка. Кой има баба? А, е. Как се казва? Как се казва баба? Да, говори. Как не ми казва, говори бабата, как се казва? Вярка? Стоянка. Стоянка. О, Стоянка му тафала, да. Сега баба Стоянка да видим как гледа малкото момичето. Момичето плачи, а баба Стоянка го успокоява. Детето плачи.
Чему жди кудичка, да, чему ты земли кице, чему на прай купака, да не баба на ней. Анимал! Ани баба на ней. Баба, чему скуте чурапки, чему купи шапчица, чему купи аккордеончи, чему купи кула Мерседес. А като порасни, баба ще го направи астрален певец като Васко Кеца. Нали, баба, нали? И ще го жени за една хубава мама от Добруджа. Ето, котка, куче се разговарят в селския двор. С малкото кученце. Котката Милка. Мяу! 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 Яла е важна ти вишина. Мяу! Мяу! Кучето като е заближа отдалече, започва да я лай. Котката изплача. Мяу! Кучето приближава и започва да ръмши котката. Това е било през март. Пак се е корозил.